Се изповядам преди да умра, за да мога да спаса душата. Така че старостта е процес, който няма как да се избегне. Въпрос, че аз съм открил много интересни методики и тайни за удължаване на младостта. Хайде сподели част от тях с нашите зрители. Това, което Господ ни е дал, ние да не го разрушаваме с новите вредни навици на хранене, на лайфстайл, който се рекламира. Аз рекламирам. Здравословния лайфстайл. Едно от нещата, което е най-просто за всички зрители, за тебе, за мене, е какво? Тялото ни е изградено от 75-80% вода е мозъка. Водата е основното лекарство за всеки един от нас. Как да подбираме водата си? Това е много просто. Значи, истинската вода, в която сме чели за приказките, живата вода, това е водата, която преминава от едно агрегатно състояние в друго. Тоест, ти знаеш, водата има три състояния. Твърдо, течно и газообразно. Друг, никой химичен елемент няма три агрегатни състояния. Всички са по два. Освен това, водата е единственият елемент, който се разширява при замразяване, а другите всички се стесняват. Тя има свойствата да променя структурата на тялото, защото тя съдържа в своята структура информация. Когато премине от едното, значи от лед на вода, затова най-хубавата вода е в планините, защото от дъжда веднага пада. Ти я пиеш и ледниците, като се топят, тя е с такава кристална решетка, която ти дава сила.